чакай да видиш. Аз съм пиян. Ще да пиян направо. Ево за тарията. Ево да не снима тук. Давай, цъл път няма да имате там. Васил Андреев Илиев, императора, е български мафиот, борец, предприемач и застрахователен бос. Той е основател и президент на застрахователната империя ВИИС, по-голям брат на Георги Илиев, видна фигура в организираната престъпност в България в периода на прехода към демокрация и пазарна икономика след 1991 година. Васил Илиев е считан от някои експерти на МВР, така и от чуждестранни експерти, за най-могъщия гангстер на Балканите за своето време. Роден е през 1965 година в Кюстендил. Има брат Георги и сестра Мариана. Баща им Андрей е от Кресна, където учат Васил и Георги. Многократен шампион по борба във всички възрасти. Ученик на школата Олимпийски надежди. Сред неговите съученици са били Илия Павлов, Димитър Джамов, Атанас Кумшев, Младен Михалев, Маджо и много именити след това подземни босове. След несправедливо според него решение за неучастието му в Европейско първенство, той напуска борбата за винаги и поема по пътя на гангстерските банди. Жени се за Мариета и докато е в армията, му се ражда единственото дете – Ивона. Заминава за Чехословакия в търсене на по-добро бъдеще. Там се свързва с Иво Карамански, тартор на българската мафия в чужбина. Занимават се с кражби на коли, грабежи и поръчкови побои. След 7-8 месеца Васил Илиев е арестуван за грабеж, но обвиненията не се доказват. След 2 месеца в чешки затвор е принуден да напусне страната. През 1988 година заминава за Унгария, където с Карамански се занимава с кражби на коли и измами. През 1990 година се връща в България и научава, че жена му го е изоставила. През 1991 година основава фирма ВИИС с капитал от 50 000 лева, като основният му съдружник е Пламен Тимев Ганди. Фирмата се занимава с рекет, изнудвания и кражби. Персоналът ѝ е съставен от спортисти и негови съратници. Истинският възход започва с югоембаргото, което носи огромни печалби от нелегален износ на петрол. По-късно ВИИС-2 се насочва към легални отрасли като туризъм и транспорт, но рекетът и изнудванията продължават. През 1994 година групировката има над 150 фирми и 5000 души персонал, като доминира застрахователния бизнес. Васил Илиев е убит на 30-годишна възраст на 25 април 1995 година в Мерцедеса си на път за ресторанта Мираж. Убийството остава неразкрито, а разследването му е прекратено поради изтекла давност през 2015 година. По желание на фамилия Илиеви гробът на Васил Илиев се охранява денонощно поради опасност от иманяри. Това да ви кажа, жалко стана, че заминаха момчетата така просто. Защото и в защита, а и момчетата на Иво Карамански, а и нашите момчета, който и да е, всичките, както видите, и аз съм мал момче, всичките ние сме повечето до бивши спортисти и въобще работата на този белята, която стана, не знам какво да кажа, защото всичките тези момчета, всичките абсолютно ги слагам под един знак. Всеки един човек може да се повлияе от нещо и тази зоба, която се е събрала, примерно, за да отидеш да застреляш някой, това не мога да си го обясня. Това не знам защо. Защото, както казвате, пущено месо, никой не иска да става пущено, всеки му си живее.